Да грешам, е толкова скучно. Ще опитам да накарам Юлиан. Може би ще правим нещо. О, още малко. Щях да спечеля да направя рекорд. Бях толкова добър. Още един рунд. Юлиан, не искам да те притеснявам. Знам, че си заед с игрите и всичко. Но не искаш ли да правим нещо заедно? Какво имаш предвид? Искаш на моят таблет изобщо да не става дума. Не, имам друга идея. Може да ми прочетеш малко от тази книга за принцеси, нали? Може да четеш и ходиш на училище. О, да, мога да чета толкова добре. Мисля, че по-добре от мама и тати, но не им казвай. Добре, Юлиан. Удобно ми е, готова съм. Може да започва да четеш. Добре, започвам. Имало едно време, преди много време, една красива принцеса. О, харесвам като започва така. И знам какво се случва, после, но няма да казвам на Юлиан. Но тогава се случи нещо и принцесата беше стана грозна. Какво? Изобщо не е така. После тя отива в гората и среща един принц. Откъде знаеш? Ти нали не можеш да четеш? Или можеш? Остави ме да си допрочета историята до края. Не, такава история със сигурност не искам да слушам. Ще кажа на мама. Какво се ядосваш толкова? Такива принцеси не си чувала. Идвам. Мамо! Юлиан, трябваше да ми прочете една приказка, но той си я измисля. Принцеса, която става грозна. Това е глупаво. Не съм си измислила, въпреки че такова яко нещо. Не си много пише в книгата. Лъжеш ме! Ема, не се ядосвай. Следващия път аз ще ти прочета приказка. Нали знаеш, неговата фантазия е развита. Ай, направих ви любимото ядене. О, да, пица! Гладен съм. Спагети с болонезе? Не. И вам да не познахте? Бургери и пържни картофки. Е, супер! Това също е яко. Как забравиха бързо за караницата, като чуха бургери и пържни картофки. Колко вкусно! Бургер и пържни картофки. Аз и от двете ще изям. И това всичко не е за вас. Оставете за Хана и за баща ви. Мамо, толкова много няма как да изядем. Нали, Ема? Добре, чухте ме. Отивам нагоре. Доправя прането. Добре, Юлин. А сега, като ме ядоса, така е на състезание. Кой по-бързо може да яде? О, мислиш с мен и се състезаваш? Добре. Започваме. Ням-ням-ням-ням-ням. Долу е много подозрително тихо. Юлиан, Ема, всичко наред ли? Какво сте направили? Къде е цялата храна? О, мамо. Ами ние се състезавахме. Аз печелих. Не, мамо. Аз печелих. Сигурно си изядох двойно повече, отколкото него. Но нали ви казах, не всичко е за вас. Трябваше да оставите за другите. Сега ще те боли корема. А ти, Юлиан? Нали щеше да ходите с приятели на басейн, но като си ял толкова много? Аха, да, ще ходя. Добре съм, добре съм. Гледах в YouTube, само трябва да направя упражнения сутрин и вечер и ще си оправя формата. Може ли аз да отида на басейн? След толкова много храна? Здравейте, ние сме тук. Юлиан, мисля, че приятелите ти тук. Чуваш ли? Да, идвам. Ще има парти. Къде са ти банскитата? Винаги са под... Винаги ги носи на мен. А ти в тая голяма чанта. Моите неща за къпане са тук. Кърпа, бански, нещо за хапване, за пиване. Еха, добре, айде ходим при басейна.
Сега ще хвърля този пояс вътре и който го вземе печели. Няма ли първо да ядем, преди да плуваме? Наистина ли? Първо ще плувам и след това ще ядем. И аз искам от динята, обичам диня. Добре, започвам аз. Вие ако искате, яжте. Юля, сложи ли си крем, иначе няма да влезеш във водата? Мамо, искам само да вляза във водата. Ето, аз вече си сложих крем, мога ли да влизам във водата? Ето, вземете пример от Ема. Тя си сложи крем. Малко прекалила, но... Добре. Сигурна си, че искаш да влизаш в басейна? Можеш ли да плуваш? Да, вече съм се научила. Да ти докажа ли? Добре. Има ли си доброволци? Аз искам да вляза. Аз съм най-добрата. Добре, наистина е много смела. Много далеч отиде. Ще го взема? Не е чак толкова дълбоко. Отивам. Скачам в басейна. Юлиан, твоята сестра е доста време в басейна. Някакъв рекорд по гмурка нали прави? Мисля, че не. Тя май не може да излезе, има нужда от помощ. Ей, помощ! Помощ! Идва Юлиан, спасителя. Ема, дай ми ръка. Ще те спася. Толкова вода наготах. Да извикаме ли линейка? Линейка ли чух? Юлия, няма, какво се случва? Ами, имаше проблеми да излезе и малко се нагълта с вода, но всичко е наред. Ема, ти нали можеш да плуваш, какво стана? Нямам идея, отдолу подата нещо почне да смуче. Какво, наистина ли? Никой да не влезе в басейна. Трябваше да бъде оправено. Докато не се оправи. Какво? Това ли беше партито? Мислих, че толкова много съм яла, че за това пътувам.